Здравейте и на 6 декември! Честит Никола ден! Здрави и щастливи да са всички именници! Днес отваряме отново кутията на Дженис. Тези капсулки се наричат Infladel. Те са един от трите продукта, които са включени в серията 3D Guard, като тази серия работи за повишаване на имунитета и повишаване на устойчивостта на организма към вируси, бактерии, гъбички, паразити и други. Infladel, самото име говори за това, че продуктът е насочен главно да се бори с възпаленията и инфекциите в организма. Той притежава свойствата на много мощен антибиотик, но съставките му са от природата. Съставки на Infladel, например, са екстракти от следните растения: кора от бяла върба, ехинацея, исландски лише и други. В състава на Infladel има също и коластра, както и много други съставки, но няма да ги изброявам всичките. Аз до момента имам опит в няколко различни състояния с Infladel. Например, наскоро боледувах, имах и температура. Infladel представляваше основна част от лечението ми, така да се каже. Повлия ми много добре и не е имало нужда да приемам нещо друго. Децата ми скоро също бяха болни и на тях им давах също главно Infladel и други продукти на Дженис. И също много бързо се възстановиха. Продължавам да им давам Infladel все още, защото имат остатъчна кашлица. След като премине и кашлицата, ще продължа още известно време да им давам Infladel, докато се възстанови напълно и докато укрепне организма. Наскоро имах и друг случай, в който се наложи да приемам Infladel. Понеже ми расте мадрец, имах възпаление в устната кухина, оток и много силни болки. Infladel ми помогна много и за това състояние. За няколко дни отока спадна, възпалението изчезна и съответно и болките изчезнаха. И сега ще ви прочета посланието за днешния ден. Здрави, енергични и активни бъдете, за да се движите по своите пътеки. В този прекрасен съботен ден природата шепне: зареди се от мен. И въздухът нека ви бъде лекарство. Природата, тя пък е нашето царство. Приятни почивни дни ви желая! Чао!